Благодаря, уважаеми господин Председател. Уважаеми госпожи и господа, може да е изненадващо за мнозина, но идеята и особено някои мотиви на Закона не ни дават основание остро да възразяваме. Казвам изненадващо, защото, както всички знаят, ако между политическите партии ГЕРБ и Патриотичен фронт има светове разлика, то между ДПС и Патриотичния фронт разликите са вселени. Няма да политизирам. Част от аргументите, особено пък допълнени и с придадени им акцент от страна на Министерство на правосъдието, Министерство на вътрешните работи и най-вече на ДАНС, а после и на Главно мифтийство, заслужават внимание, а именно налице са пречки за идентифициране на определено лице при закриването му. Това, макар и не е убедително, е свързано с теми като национална сигурност, като риск от терористични атентати, осигуряване на спокойствие и сигурност за български граждани, търсенето на баланс чрез законотворчество между свободата на вероизповеданието от една страна и неуязвимостта на националната сигурност, реда, здравето, морала, правата и свободите на други неизповядващи тази религия от друга страна, а също приемането на подобен закон от Франция, Белгия и някои немски провинции. Това е по данни на Министерство на вътрешните работи. Трябва да отбележим и решението на Европейския съд по правата на човека от 1 юли 2014 година, че този закон не нарушава правото на зачитане на личния и семейния живот и свободата на мисълта, съвестта и религията. И още един по-личен аргумент, към който някои проявяваме особена чувствителност, а именно опитите за ограничение на личната свобода и достоинството на лица от женски пол със светски мироглед, т.е. факторът равнопоставеност и недискриминиране на половете. Според европейски и културни традиции, закритото лице е дори израз на брутално посегателство, обезличаващо жената дори като човешко същество. Въпреки това, този законопроект не е стойностен и не решава, това го казвам категорично, нито един съществен, смислен проблем, да не говорим за екзистенциален проблем на българското общество. Затова и не трябва да се подкрепя. Има причини и то са в няколко посоки. На първо място искам да изтъкна техническите несъвършенства и некомпетентно предложени текстове и интерпретации. Френският закон е пред мене и е само 7 изречения, а тук имаме цели 3 страници. А е известно, че съвършенството е в семплия изказ. Една от причините е тромавият текст, а и също неточните дефиниции в този текст. Аз няма да се спирам на забележките от страна на министерствата и на ДАНС по отношение на мигрантите, по отношение на гражданите, дефинициите, които говорят за граждани, населяващи на Република България, да не е забранено само на участници, а на посетители на обществени мероприятия да се закриват и така нататък, но ще се спра и то подробно на друг дефект, а именно, ако приемем, че забраната за пълно закриване на лицето е сравнително добре дефинирана постановка в закона, то тази за частично закриване е неточна с много сериозни, ама много сериозни анатомо-физиологически противоречия и по много дилетантски начин дефинирана. Казва се в член 2, че за частично скрито лице се считат случаите на закриване на главата и лицето, включително уста, очи, коса и уши, независимо от наименованието на съответната дреха. Тоест, какво излиза? Ако се позоваваме на анатомична дефиниция за лица и глава, стигаме до нелепи, дори до комични констатации. Глава е част от тялото на човек,
в която се намира, знаем всички, мозъкът, органите на зрението, слуха, вкуса, обонянието и така нататък, а лицето е част от тази глава. Лицето не е обособен друг орган от тялото на човек. Лицето включва чело, вежди, слепоочие, нос, бузи, уста и брадичка. Ако се осланяме и вярваме на текста на вносителя, разбираме, че на нивото над шията на човек има два анатомически органа, а именно глава и лице, което е нелепо, което е глупаво, което е смешно. Липсата на дефинитивна яснота за тези структури от човешко тяло води до тези смешни изводи и неприложимост на желанието за забрана и ползването на тази забрана в закона. Косата и ушите неправилно се включват като част от лицето и объркването оттам е неизбежно. Адекватното в случая предложение е това на главно мифтийство, а именно те предлагат, това е съобразено и с ислямските канони, частично скрито е лицето при закриване на която и да е една от частите на лицето, уста, нос, очи, но в това число не трябва да се включват коса, шия и уши. Тоест, те могат да се закриват и това не бива да се наказва, но не и устата, носа и очите. Това ще има практическо приложение. Сегашният текст прави уязвими фотографите с бутафорните придружители, розови пантери, Мики Маус и така нататък, но също и мотоциклетисти и рокери, също и финни дами с шалове, с бонета, с пелерини, а също трябва да наказваме с този закон и рибари, ловци, скиори, пчелари и така нататък и така нататък. Това са техническите проблеми. Втората причина, поради която ние не можем да подкрепим този закон, е опасността според нас от отприщване на тенденции за дискриминация на религиозна основа. Инициират се с закона изкушения за ограничаване на вече утвърдени и изконни религиозни права, а също приемане на противоконституционни текстове и наредби. Има опасение, че това може да бъде последвано от пълна забрана на носене на религиозно облекло според представители на мюсюлманската религия. Освен това, някои общински съвети вече приеха неправомерни забрани, които практически са ограничение на конституционните права на действие и на прилагане на различни вероисповедания. А именно, в Стара Загора примерно се прие да има забрана за публични религиозни прояви, да има забрана за религиозна агитация по улици и с рекламни материали, да има забрана за религиозна пропаганда по домовете, забележете, за прекланяне пред чудотворни икони. Засегнати са всички тук, не само мюсюлманското вероисповедание, но също и протестанти, евангелисти, свидетели на Ехова и така нататък и така нататък. Улисани в тези забрани, в един момент може да се окаже, че забравяме аксиоматичен факт, а именно, че религиите по презумпция са моралния, нравствения кодекс на българското общество и на всяко общество, и посегателства от този характер са състояние да засегнат духовната опора на вярващите, а дори и ценностната им система. На трето място, този закон може да се приеме от страна на девиантни интерпретатори на мюсюлманската религия, от фундаменталисти с психопатологичен профил, които неправилно ги обобщаваме в рубриката «Радикални ислямисти» като провокация към ортодоксалния ислям. Какво имам предвид? Със законодателство ние като законотворци трябва да протектираме българското общество от действия на потенциални зложелатели с назидателни и реваншистки мотиви. Нищо не налага, уважаеми колеги, да сме едва четвъртата държава в Европа,
тук включвам и немските провинции, в която се приема такъв закон, влизаме в полезрението, според мен, на нездрави религиозни общности, на доктрини, на мракобеси с рамкиран догматичен мироглед. Историята, за съжаление, изобилства от примери, доказващи, че тезата, че насилието, доказващи примера, че тезата насилието ражда насилие е вярна теза, в случая забраната, че понякога предубедено общество с свръхчувствителни политици в стремежа си да предотврати агресия и терор, напротив, по парадоксален начин дори ги провокира. И четвърта причина, поради която не можем да подкрепим този закон, е, че законът се създава цифром и словом, забележете, за 30-40 жени, които живеят в Пазарджик. Във Франция има наистина закон, но е установено, че там живеят над 40 000 такива жени. Каква е дефиницията на думата закон? Вижте какво пише в, примерно, българският тълковен речник. Нормативен акт, постановление, наредба на държавната власт за уреждане на обществено-правовите отношения между гражданите в една страна. Също се сочи и в закона за нормативните актове. Подобна е дефиницията и в Уикипедия. Какви обществени отношения ние ще уредим с този закон? Как и дали ще прехвърлим онзи нищожен сегментен обхват на субективността на тази норма? Има ли други закони в България, които касаят 30-40 човека? Има ли нужда от тях? Други са, според нас, от Политическа партия Движение за права и свободи, екзистенциалните, насъщните проблеми на българското общество, респективно на религиозните общности. Добре, забраняваме бурки, никаби, хиджаби. Какво решаваме с това? С нещо ще допринесем ли за по-добро общество? Това не е ли бутафорен, измислен, несъществуващ проблем? Изключването и сегрегацията на голяма общност от хора, от икономическия, културния и дори обществения живот е наистина проблем. Но генезисът е на друго място. Генезисът е в необразоваността. Това води до манипулируемо общество. Това, което се предлага от Патриотичния фронт, е чист популизъм. А както е известно, популизмът не храни. Той може да носи удовлетвореност, може да прави шоу, но популизмът не храни. В едно модерно, съвременно, демократично европейско общество забраните трябва да се прилагат като последен, дори като краен възможен вариант при интерпретация на такъв тип проблеми. Други са истинските, други са автентичните аргументи, според нас, на вносителите. А ако се познава платформата на Патриотичния фронт от парламентарни избори 2014 година, няма как да не направим съответната асоциация. Там се предлага, например, да се изградят, цитирам, на пустеещи земи в България официални лагери, гета, където да се изолират определен моноетнически контингент от хора, а това да е туристическа атракция, забележете, за другите. Да се ограничи раждаемостта в средите на този контингент с, забележете, безплатна контрацепция. Да нямат право на социални помощи след трето дете и така нататък, и така нататък. В този план на анализ трябва да търсим аргументите на Патриотичния фронт. Тази идея с този закон не е нищо повече от арогантна проява на досаден популизъм, но и на ксенофобия. Националистите имат уникалното качество да използват по-глобални, световни, геополитически проблеми, за да извършат ритуалното си дефиниране на кауза, а именно идентифициране на враг. След като е идентифициран един враг, стереотипът на действие,
поведението на националистите е винаги едно и също. Показват с този закон ново плашило сред политическите инструменти, с които боравят, а именно омраза, страх, идентичност, държавност, териториална цялост, американски военни бази, турска държава и така нататък, радикален ислям. На Балканите и България, времето, господин Кърджалиев. Завършвам последно изречение, господин председател. На Балканите и в България, знаеки, че имало исторически преломи, която създава много предубеждения и куп предразсъдъци, тези теми водят до тревоги. Тревожността пък, когато се насажда такъв нов страх със силата на обществен архетип и съществен обществен дразнител. А това вече може да се превърне дори и в значим движещ фактор на едно общество в една или друга посока. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин. Моля да удължите време.